Внимание! Ако търсите имот с готов бизнес и реален потенциал за развитие, това видео е за вас. Пуска се в продажба семеен хотел, който е вече разработен и е перфектен за дългосрочна инвестиция с огромен потенциал. Говорим за действащ семеен хотел САК 16, въведен в експлоатация и функциониращ целогодишно. Имот, който може да се управлява веднага, но също така дава възможност за преструктуриране в жилищен или смесен проект, в зависимост от визията и целите ви. Сградата разполага с 1511 квадратни метра РЗП, разположени върху парцел от 490 квадратни метра. Настаняването включва 16 двойни стаи и 4 апартамента, проектирани така, че позволяват бъдещо обособяване като самостоятелни жилищни единици. На разположение са ресторант с 60 места на закрито и 50 места в открита градина, както и спа зона с сауна, парна баня, джакузи и масажни помещения. Ключов елемент за целогодишна заетост и по-висока доходност. Отоплението е решено чрез котел на пелети с радиаторна система, което осигурява ниски и предвидими разходи. Форматът на имота позволява лесно управление и ефективна експлоатация без необходимост от голям персонал. Имотът се намира в централната част на Добринище, утвърден балнео и ски курорт и на по-малко от 5 минути с автомобил от Банско. Локацията позволява директно обслужване на туристопотока на Банско при значително по-ниски оперативни разходи. Допълнителният инвестиционен потенциал включва възможност за външен басейн, опция за присъединяване към минерална вода, смяна на предназначението в жилищна сграда, обособяване и поетапна продажба на апартаменти, запазване на спа зоната като обслужващ компонент. Имотът е подходящ за инвеститори, които търсят готов актив с реална експлоатация и възможност за добавена стойност, без старт от нулата. За повече информация, моля свържете се с нас на посочените телефони или влезте на нашия сайт, като сделката е освободена от ДДС. И разбира се, има и възможност за коментар при сериозен инвестиционен интерес.